сега преди обяд ще гледат изключително актуален урок по сутиите на баба Шопско, защото след това сигурно ще ги опитаме и както много други неща. Урока е от 4-ти клас с клас на госпожа Лина Александрова. Част от дейностите са извършвани по времето на занимание по интереси клуба рецептите на баба. Накрая те имат и продукт с всички рецепти, които са изготвили, вкусили, децата са ги правили, даже снимките са от реално с изпробвани рецепти и дегустации. Ще получите, ще видите какво са правили, а и тези рецепти, понеже вие не сте от Шопско, ще имате възможност и разширите, представите за кулинарията, за кухнята от нашия край. Има неща, които наистина са вкусни и като ги направите по тези рецепти, които са издадени, ще си спомните за урока и за нашия край, а и сигурно ще почнете да си разнообразявате вашата кухня. Децата всичко готвят, а продуктите повечето от нашата градина, сега тия новите домати краси още не са, но ние такива неща също произвеждаме, видяхте градината. Това, което сигурно ви прави впечатление, знаем какви изисквания са за такива кабинети по готварство, с мивки. Господин Ангело знае мивки, печки, безопасение. Ние малко нарушаваме правилата и печката, която сме закупили с пари от заниманието и интереси, ще я ползваме в класната стая. Но децата и друг път са я ползвали, те си структурирали за безопасна работа, имат технически сътрудник за печката, за да не позволи да се случи нещо, което е нежелано. Урок е с много дейности и разнообразен и като методи. Ще има и готвени, наблюдения, демонстрации и презентации, и ще има и песен, ще има и танц. Само не разбрах къде отидаха какво вашите ученици. Ето ги. Така, това пък ние ще ви изненадаме. Това е ученик от професионалната гимназия София, който е народен певец. След това ще поздрави, той ще ви поздрави с една песен. Господин Бертоев ще дойде от инспекторат София област. Той каза да започваме, затова той така иначе ще се включи. Най-малко ще включи в яденето, тъй че всичко е добре, когато завършва добре. И за това госпожа Александра, тя най-добре ще представи какво нататък се случва, а ние ще гледаме и после ще ядем. Чувайки гласът на Бога.
дошли в град Костинброд. Първо основно училище Васил Левски. Добре дошли при нашия клас, 4-ти клас. И нашият класен ръководител госпожа Лина Александрова. Добре дошли и от мен, госпожа Лина Александрова, класен ръководител на тези ученици, които в този час ще ви представят това, което сме помислили да ви подготвим и да ви представим. Вие чухте, потопихте се в ритмите на Шопския регион, видяхте техните традиции, а сега на живо искам да ви поздравим с една шопска песен с момичетата от моя клас и едно от момчетата. Заповядайте! Госпожа Борисова ви каза, че тази година, 4-ти клас, поведохме в клуба рецептите на баба Ушовска. Самата аз съм кореняк шопкиня. Моето хоби е да готвя. Това е просто мое желание, хоби и го правя с желание. Когато трябваше да избираме какъв клуб да създам, без да се замисля, знаейки, че в нашата градина, в училищния двор, сме засадили различни зеленчуци, веднага идеята ми се роди в главата да запознаем учениците с рецептите от Шопския край, които аз още от малка съм се стремяла така да изпробвам, да готвя покрай моите близки и да ги предам на моите ученици. Клубът се проведе през цялата учебна година, 2 часа седмично. В началото започнахме, имат си тетрадки, които после ще видите в презентацията, записвахме интересни рецепти в тях, илюстрации правиха и реших вече да опитам на живо самото готвене, да видя как ще го възприемат учениците. Беше много интересно, някои от рецептите въобще не ги бяха чували, даже вкъщи вечерта карали родителите да ги правят, доста родители ми се обаждаха за рецептите. Започнахме първоначално с едно много малко котлонче обикновено, след това госпожа Борисова ни закупи тази печка, с която правихме много от рецептите. Вие сами сега ще видите всичко в презентацията, което ще видите, е наистина правено на живо. Този час пред вас те ще направят 3 шопски рецепти, традиционни, салата, основно и десерт. Нека да започнем с салатата. Представете се,
Кристиян Кирилов, Симона Коста. Какво ще направите? Първо ще сложим Каква салата ще приготвите? шопска. Защо е шопска салата? Защото шопското... Предполага се, че тя е много популярна в Шопския край, че от тук е произлязла, дали е така, не знаем, но много е популярна навсякъде. Където и отидем в заведенията, винаги може да я опитаме, да. Вашето основно ястие какво е? Първо се представете. Виктория Григорова. Мартин Кирилов. Какво ще приготвите? Зрял боб на фурна по шопски. Така, зрял боб на фурна по шопски. Ще го запичаме или ще го вариме? Що ме на фурна? Ще се запече. А вашия десерт какво е? Аз съм Николай Кирилов. Ти си Николай Кирилов. Магдалена Ташева. Какво ще приготвите? Бабината торта с бисквити. И какво? Бисквити и какво? Орехови и ядки. Между бисквитите какво ще слагат? Ние ще сте ядки. Ние ще сте. Баба едно време такива торти съвременни не е имала. Тя най-обикновени торти, бисквити и ние ще сте. Така. Само искам да ви кажа, че всичко това, което ще се случва, не е репетирано предварително, защото просто не мога да изпробвам каквото се случи и аз не мога да знам какъв ще е резултата. Разчитам на тях. Дано се справят, пожелавам ви успех, но преди да започнете да готвите, знаете, че има изисквания. Нека да си облечем нашите екипи за готвене. Готов ли си, Марти? Така. Така, Симонка. Момчетата ми завързват, момичета сами се вързват. И така е за место. Слагаме шапките и ръкавици. Знаем, че за да е вкусна храната, да е екологично чиста, и по телевизията сте гледали, че се готви с какво? С ръкавици. Точно. Слагаме шапките. Тук има и баковци, и катичка. Които ще ни, ще ни наблюдават и ще ни простят, ако нещо... Готови ли са? Да. Така. Сега, Магдалена. Тенджерата, за да видим какво е на тази тенджера. Готови ли сте с ръкавици? Само внимавайте да го спазвали. Всички ли си сложи? Да. Добре. И ще ползваш едната ръка. Така. Сега, и какво донесе тук да видиме? Ябълното ни ще сте. Какво трябва да сложим от него? Големия? Черпак. Така. Вие започвате с беленето на... Включен ли е котлона? Слагайте тавата с мазнината. Докато те готвят, ние ще видим презентацията, която съм подготвила за вас. И всичко това, което ще видите, наистина се е случвало на живо. Няма нищо измислено. Черпата маленька. Така. Дейността от клуба по рецептите на Баба Шопско е да формират знания за здравословно хранене, да се изградят знания и умения за приготвяне на традиционни ястия от Шопския регион, да запазят традициите, свързани с тези ястия на хората от този регион на страната. Целта ми беше да се запознаят с изискванията за здравословно хранене, да се запознаят с традиционните ястия в нашия Шопски край, да се включат на практика в приготвянето на някои от ястията и да пускат семейството и да споделят интересни рецепти. Да могат сами да определят продуктите, когато си изготвят рецепти,
да предложат техни рецепти, които са свързани с здравословното хранене, да развият дигитални умения при изготвянето на книжката с рецептите и да свързват тематиката с различни празници и обичаи и традиции. Шопската област обхваща района на Софийско, Пернишко, Трънско, Брезнишко, Радомирско и Кюстендилско. И това са традиционните шопски носи, използвани в фолклорната област. Първата рецепта, с която започнахме есента, това беше кашата от сурова туршия. Първо те не знаеха какво е каша, не знаеха какво е сурова туршия и всичко това се случваше на живо, които виждате снимки. Така, не бяха чували и за така наречената брус чорба, известна в нашия край. Това е картофена супа с сирене. Ние я наричаме брус чорба, която много им хареса. Така, наживо приготвихме и бабините метички. Показах им как се меси, те се включиха в самото замесване на тестото. Наша колежка ни гостува с рецептата за шкембечова. Наживо също я приготвиха и опитаха. Ето ги. Ето го и десерта с бабиното кисело мляко, което вие в момента опитвате. Ние го направихме с бисквити и сладко. Бабините бухтички, това са ето ги бабините бухтички, които опитаха също на практика ги правихме. Ето ги. Накрая винаги си покапваха сладко-сладко. Така. Не може без баница. Традиционната шопска баница, която ухаеше и цялото училище се усети миризмата. Така. Това е плънката за баницата. Те самите навиваха корите и си я хапнаха сладко-сладко. И чакаха с нетърпение понеделниците и срядата, когато имахме часовете, само я питаха сега какво ще ядеме, ще готвиме. Бабините корабийки също не бяха ги опитвали. Много така интересни, вкусни бяха. Ето ви как се пекат в печката, как те самите ги оформят, поръсват с захар. И си хапват сладко-сладко. Чорбата от коприва и киселец, когато пролетта дойде, се запознаха и с нея как се прави. Правиха палачинките на баба. Ето ги. И си ги хапнаха с различни вкусотии, които те от къщи си бяха донесли. Ето ги, вече сме с новата печка тук. Ето ги. Не може и без ексът на баба, който го правихме. Беше много сполучлив. Консумиран с чашка сокче. Без миш-маш на къде в шопска. Той си е традиционното ястие. Миш-маша. Зрелият боб, който в момента го приготвяме, на фурна по шопски. Ще се справят ли Виктория и Мартин? Ето го.
Така, качамака по-шопски налаган не сме го правили на живо, но ви да познах как се прави, защото те казаха, че някои не обичат качамак. Ето и част качамака да върнем. Налаган качамак с сирене и пушено месо. В нашия шопски край се казват плъшки и е много вкусен. Аз искам да им го направя на живо. Те казаха, ние не обичаме качамак. Беше поне интересно как се приготвя. Това са част от техните тетрадки, с които започнахме клубът. Първо рецептите, правих илюстрации към рецептите и вече после започнахме истинското готвене на живо. Така, това са мнения от родители, написани до мен. Благодарствени писма, мнения от децата и като цяло се обладава мнението, че изключително полезно е било това нещо, което се е случвало. Много неща са научили, вкъщи са ги предали и само могат да бъдат благодарни на това, което се е случило и даже пожелават още такива клубове да има. Започна да ми миризмата да усещам вече на закръшките. Така, за рождения ми ден ме изненадаха с един много така си скъп подарък, направен за мен. Това е в кухнята на Нина Александрова. Вътре целият албум, който е от дърво изработен, съдържа основните листове за рецепти основни, за десерти, за салати, резервни отзад джобчета. Просто беше за мен страхотна изненада и винаги ще ми напомня за тях. Това е презентацията, която исках да видите. Благодаря ви за вниманието. А сега да видя докъде е стигнал процеса. Върви тортата. Вие със салатата. По-бързо само. Така. Браво. Чудесно. Браво. Върви ли там? Чудесно. Ами, шопите са известни не само с готвенето, не само с танците. Те са известни и с своите шопски анекдоти, хумористични анекдоти. И ние сега ще ви представим няколко такива от учениците, които не готвят, защото все пак не можем всички да готвим и може да разказваме, нали? Хайде, Никола, да видим какво ще кажеш ти за шопите. Кога ми се приработи, седам и чекам да ми мина. Ти пък. И аз сам да съм на опашката, паче се пререди. И аз сам да съм отровел, паче се бутам. Типа, най-мразим да ме удари и толкова. Оти не мога да му го върна. Леле пък вие. Най-обичам да съм змия. Ем си лежим, ем си обия. Искате ли да ви кажа нещо? Сакате ли да ви кажа? Сакате ли да ви кажа нещо? Да. Най-мразим да мисля, защото като мисля, почва да ме боли главата. Не ми плащат колко да ме ума, а я работим колко да ме заспи. Ти ще можеш да работиш. Та можем да копам. А друго? Та можем и да не копам. Какво и питаш? А защо копаш седно? Защо копаш седно? Оти опитах легнал, ама не мога. Какво беше? Дръж се!
си готвят още. Както казахме, дръж се, Зелио! Айде да покажем как вие двамата ще сгазите земята. Сега, танца, който те ще ви представят, е шопски. Те ни го представиха на коледното тържество, защото аз тогава им бях поставила за задача всеки да си подготви нещо, да се представи на коледното тържество. Те двамата са си направили този танц с движения, съставили, ни го представиха, аз се впечатлих тогава и сега ви помолих да ни го представят тук, каквото такова. Да видим какво ще представим. Това си е техен танц, те са си измислили движенията, аз не съм помагала. Доколкото виждам тук, десерта вече е готов. Браво на вас! Гостите ще опитат от вашата торта. Да видим как сте се справили. Вие докъде стигнахте? Вече сте готови, вече сте на доматите. Браво! Слагайте ги, за да може да откусите и да редосате сиренето. Вие докъде стигнахте с боба? Добре. Само да се изпържи. Така. Сега, докато те станат, те са готови, те вече са готови, ще раздадем книжките, за да могат гостите да разгледат това, което наистина сме сътворили. Хайде. Да разлучим. Да. Хайде. Давайте. Така, още ето ви, още. Така, кой няма още.
Вече сме към края на салатата. Да. Можете да ви снимат, да Кристи няма да видите, само редоста си ставите. Айде, редоста. Браво и на салатата вече е готова. А вие нещо подгона ли сте сбъркали? Какво е станало? Браво. Славай Боба. Славайте Боба. Славайте Боба, брашното. Да, славайте. Брашното и Боба. Славай червения. Славай червения. Да видя готов. Искам да видя какво сте приготвили. Да видят гостите и те. Дали сте? Давай. Славайте. Така. От се причува. Така. Добре. Чудесно. Вие с Боба докъде стигнал? И той се готви най-бавно. Сега ще го сложиме във фурната. Какво ще сложиме за миризма, Мартина? Какво е това? Как се казва? Ж. Боб без жожен не става. Просто не става. А в нашата градина сме ползвали картофи, боб зелен сме ползвали, лука сме готвили с лук от градината, моркови. Така че били са ни в помощ. Готови ли сте с Боба? Вие с салатата? Да. Готови сте? Така. Джожена. Слагай джожена. И да пъхаме във фурната да се запише. Айде, Мартина. Да, има тишки. Ако имате въпроси, някакво нещо, докато стане Боба, можете да питате. Така. Искам да кажа, че книгата е издадена в Бебишкиоза. Колективни усилия на екипа. Значи, госпожата, която видяхте първи урок, тя е художничка, тя има така... това е нейната книга. Техническата обработка на госпожа Гаврилова, която е класа на първи клас. Иначе рецептите и замисъла на госпожа Александрова. А в този род има една много известна печатница. Вие знаете. Не може. Тази печатница, понеже на госпожа Александрова съпруги работи там и успява да включи всички хора, които може да включи. Тя, между другото, това да го дам и за плюс. Някой може да го пишете за минус, но сега ще го дам за плюс. Успява от всеки, който може да го включи към нейната дейност и да си го направи както трябва. За разлика от предишната колежка, която всичко сама прави, от до никого не ангажира, прави го наистина перфектно. И аз забравих да ви кажа, аз съм 26 години директор, госпожа Светла Димитрова не съм я чула за 26 години да каже: това не го мога, много съм изморена, имах домашни проблеми, не съм на център сега, оставете ме да мира, сега не мога, или каквото и да е. Не съм чула никога да каже това. Сигурно била изморена. Тя си имаше също своите лични проблеми. И затова не гради като отлични, защото всичко е направила по нашата иновация, каквото се сетите от до.
Госпожа Александра е другия тип. Има идеи, някои неща ги може тя най-добре, някои неща знае, че други колеги могат най-добре и ги включва който може. Включително е включила медицинска сестра, включително е включва и мъже и за печатница. Който може, родители. Значи това е другия тип поведение. Като може да си кажем, че и двата си има своите плюс и минус. Защото, нали, знаете, в нашата общност винаги казваме да, ама други могат да прави. Или пък казваме екипна работа, но този не работи екип, защото, нали, всичко сам е направил. Но аз оставям на вас и на вашата така преценка. Всеки от вас си каже, той към това с различни типове характери, но аз и двете ги давам за пример, защото какво носят? Носят полза за децата, полза за училището и лично полза. Госпожа Александра тази година, по мое предложение, я наградихме за общината, като 9 виковски извела принос към развитието на образованието в първо основно училище. Аз съм 26 години директор, тя е била и учител на предучилищни групи, възпитател била и класна ръководител била. Какво е правила с родителите? Какво ги омагиоса? Какво им говори? До сега от нея родител, оплакване не е имало. Дали е най-добра? Те има много по-добри от нея. Нали, знае, за един директор важно няма проблеми. Що няма проблеми? Значи всичко е добре. Той за един началник е така. Аз съм обаче от другата полза. Добре. Да, това е книжката, между другото, това е наистина много... Знаете колко струва издаването на книжка, колко пари се дават и вътре колко е ценна. Това ще го днесете като спомен. Аз съм сигурна, че поне една от рецептите ще пробвате. А разбрах скоро, малко след тази книжка, се издава официално друга книжка "Рецептите на баба". Тя е с тестени неща и аз викам, те ни откраднаха идеята. Откраднаха "Рецептите на баба". Това си е книжка, която си издава, даже не видях кое е издателство. И така, имах желание да я подаря на госпожа Александрова и донесъл се ми, постоянно се отказва, защото много ми харесва някои рецепти, ще си пазя за нея, но ще се разберем. Тук ще й дам. Ами вече нашите... Само да кажа, че много ми помогнаха някакви хора, които години наред са добронамерени към нас. Между другото, много трудно се намерят хора вече да помагат на училище. Постоянно, нали, се чудят как да откажат. Госпожа Борка Петрова така има основна заслуга, върви из магазините, из бизнеса. Едни отказват, едни съгласяват. Обикновено винаги им благодарим за благодарствено писмо. Аз бях ги поканила, исках да им ги връча лично. Те не дойдоха, но искам да ги знаете тези имена. Това са, вече го казах с някой от вас и говорихме, съседната сграда, която беше стол преди време към училището. На времето, покрай тази приватизация, успяха да го продадат със земята. Не, че тези хора са излишни, напротив, те работят много добре, но това си беше училище, това ще беше сграда, която щеше да ни е полза, но такъв беше живота тогава, гледаме и сега е така. Каквото може от училище, нали, да минем. Но този човек 4 години подред, когато правим представителни изяви, ни дава от техните местни продукти, каймак, кюфтет, бардори. Вчерашните кебабчета и кюфтета бяха от него и аз за това съм приготвил благодарствено писмо и независимо, че го няма, искам да му ръкопляскам, защото той ще се случи. Тази фирма се купуват от него тракийски меса и дене. Госпожа и всяка година подарява по един чувал стопки на децата. Сами се решили. Сами се носиме топките. Книжарница Радко и Георги, които също съдействат каквото сме ни помолили за нещо, което ни трябва и което ние сега средствата в бъдене са откликвали, както и магазин на Лонското шосе, той е такъв голям хранителен магазин. И те се съгласиха да тези вафлички, които ядахте и будещите полези за изпът, да се отказват. Това е изгледно. За оградата ви казах, че това не е способство. Всяка година се коси също от родител, който вече не е родител, но продължава да ни помага. И ние сме благодарни, абсолютно. Миналата година имаше от 2 магазина Маркучи ни дадаха за градината. Благодарни на всеки жест. И те се очудват, когато отиваме и лично им благодарим и дадем благодарствено писмо, защото явно са го правили и за много други хора, но ние знаете, в училището се радваме на най-малкото нещо, защото вече за училището не се мисли, не се дава. Казват,
Ето да видите какво слагаме в Сега, госпожо Попова, вие нещо искате да кажете, да? Ами да, аз искам да благодаря така пред всички за тази възможност да бъдем ваши гости. Аз съм новоназначен директор в професионална гимназия в район Илинден по хранителни технологии. Идват наши колеги тук и разказват за нашето училище. А сега аз наистина се уверих, че това е едно много живо, много интелигентно училище. Благодаря на госпожа Дани Борисова, че ни предостави тази възможност да дойдем лично, да видим тези толкова способни деца, нали, ръководени от толкова способни госпожи, които всъщност ще бъдат нашето ежедневие през следващите 50 години. И нашата мисия, която е свързана с храна и с биопроизводство, съвпада с вашата. Ето тук ще оставя още една диплянка на нашето училище, защото ние сме българи, а пък традициите в шопската общност са тези, които ще ни помогнат първо с нашето трудолюбие да направим дома ни добър, хубав и уютен, за да можем да живеем в България, а не да ходим в чужбина. Можем да отидем за малко и пак да се върнем. И на вас, деца, остава много важната задача да направите така, че българите да не са на опашката, като стандарт, като дълголетие. И именно тези танци, те поддържат нашата физика, това биопроизводство, нашата храна, нашите традиции, да заменим slow food вместо fast food и то да заложим на традициите и наистина да ни бъде добре в България. Благодарим на всички, че имахме тази възможност. Ами на децата, добър пиар се за сега. Аз така импровизирано, малко ще дадем на поздрав на нашия ученик, който съвсем така музикално също ще ви поздрави. Госпожа Ангелова и до колегите, значи вие също наблюдавахте за третите интегрирано, тук да остава последния и понеже има една дискусия утре, искам просто или сега, или утре да кажете какво е мястото на интегрирания урок от многото предмети по такъв начин, защото ние сме питали децата и те казват, че искат повече такива уроци, но не в клас, математика, български такива уроци искат. Вие видяхте на горния урок колко математика имаше, колко български имаше, колко родino знание имаше и така. Ако искате сега, и утре направо след това да се докато манче ще стане съвсем. И после имаме специалния поздрав, да? Това е факт. На всички колеги е известно, че този урок се харесва на днешните млади хора много повече от наивните класни уроци. Така че в нашето училище, както предполагам и във вашите колеги, ние залягаме на този тип уроци и в ежедневието. Въпреки че за да бъде направен един такъв урок, какъвто ние видяхме, се иска много труд, много време. Преди 2 години бяхме на иновации в Бургас. И трябва да се признае, че тогава гледахме за първи път такива интегрирани уроци и тогава много ни допаднаха. Въпреки че колегите от Бургас споделиха, че за да направят един урок, в който съчетават математика с музика, което за мен беше просто вау, се изискват месеци работа. И няма как точно такъв тип уроци да се подготвят в ежедневието. Но във всеки един урок, според мен, особено в начален етап, защото аз мога да говоря за начален етап, е възможно. И т.е. ние го правим от години. Защото много често в часът на български език присъства и музиката, присъства и танците, присъства и изобразителното изкуство. То това си е чисто интегриран интердисциплинарен урок. Така че ние също работим с тези уроци, но в малко по-ежедневен вариант. Но децата много се харесват и при нас е така. Даже ние не можем вече да им поднесем един обикновен урок, защото той не ги интригува. Това са деца, които растат по различен начин, които се запознават с толкова много технологии, толкова много знаят,
Няма как ние само с маркера и на видеалната дъска да привлечем тяхното внимание, за да бъдат, ето виждате, ред, дисциплина. Това си е направо изкуство да се постигне в днешно време. Така че, благодаря ви, колеги, за това, че обогатихте още повече нашите знания. И аз мисля, че това е бъдещето на уроците в училище. Благодаря ви за прекрасните неща, които видяхме, за споделения опит, за споделените чувства и както всички преди вас и вие ще останете тук дълбоко в нашите сърца. Тази дискусия, която е заложена, ти направо направи и увод, и изложение и финал. Защото темата беше интегрираните уроци и с те философията и бъдещето образование. Да, ти го каза. Да. И знаете ли какво? Само ще допълня. Това наистина е бъдещето на образование. Защото и това учи акцента. Интересът е там. Децата обичат извън класната хора и повече от класните. А защо? Класната урочна система е измислена преди 400 години, когато се манифактурата. Сега е в други обществени отношения, тя е непригодна към взето поколението, те се изморяват, не слушат част, не ми интересно и затова тези уроци наистина имат бъдеще. Само не знам дали има бъдеще системата, която трябва да отмени тази класна урочна система, да бъде съвсем друга. Надяваме се, така, ние обменяме нещата отдолу нагоре, но младите хора дори в тях е надежда, защото те един ден ще дойдат на нашето място, нещата вече да не са толкова закостенени и ретроградни. Защото системата дърпа надолу, живота иска нагоре и децата затова са такива, като може не знаят къде се намират. Не те са виновни. Всички ние. Така е. Госпожа Ангела са абсолютно сте някакво с образователните перипетии и затова всеки от нас има някакъв принос в минуса и в плюса на системата. Защото и в минуса, като си мълчиме, ги изпълняваме минуса. Като променяме нещо, дори в нашия клас, който сме признали, дори с нашите деца, това е също плюс. Ние всъщност, колкото и в изкуствен интелект да навлиза, не може да смени отношенията, чувствата, сърцето, за да говорите. Човека не може да замени никога. Да, ще се напишете домашните по изкуствен интелект. Ще отговорите на това, но няма да почувстват топлината на госпожата, защото аз виждам как я гледам. И в част, и тук. Това няма кой да ви го даде, освен тях. И следващите класни, и следващите учители. Тоест, самата система, колкото в момента дигитализация, човека, учител, ролята на учител не може да му се отнеме това му усещане. А и не бива, защото иначе е така. Съвсем ще бъдем отношенията. Да. Отношенията за всяка благодарим на всички. Ние благодарим, че имате търпение, защото това не е малко време, което прекарате вътре. Аз така се случи тази година, защото не съм се намесила, те си така подобни уроците. Друга година всички уроци мина навън. Сега се случи, че всички уроци са вътре. Но вие видяхте градината, можете така да се разходите. Така. Главният ни учител, ние приключихме вече, да. Ние приключихме вече, сега ще пробваме и от това, където са готвили, и от другите рецепти в тази книжка, които те ви я представиха. То много набързо ви минаха, но те бяха много интересни. Но вие ще ги видите какво се имате. Това е продукт, тук съм ви записала и нашите продукти, почти си съгласна и да се записваме. Така. Илюстрацията от госпожа Димитрова. Имаме безценно нещо. Това струва 20 лева. А това е по-ценно. То няма цена. 20 лева са малко, защото вложена енергията на госпожа Димитрова, на госпожа Гаврила, на госпожа Лина Александра, на децата, които са го и правили. Ето тук са снимките, как са го правили. Това не е лъжа и знам. И така, сега изненадата, която ние получим, защото ние сме да ги знаме. Господин Братоев, заповядайте. Това е експерт история, гражданско образование, София регион. Заповядайте, господин Братоев. Господин Братоев, децата готвиха рецептата на Баба Мичо. Ето това е книгата, вие ще го десете.
гостите. Те започнаха, всичко беше на живо, нищо нямаше, което да е приготвено преди това. Имаше презентация, това, което са правили до сега, начина на избора на този урок и един такъв финал, приготвен сега, след което ние сме задължени, слушайте, задължени сме да го дегустираме, за да оценим работата. Не е просто така. Имаше поздрави, танци, песни, шопски и така мина, обаче ние разбрахме, че и ние имаме към нас изненада. Присъства, само да ви представя, директорката на професионалната гимназия в София, предварително сме, госпожа Попова. Тя довела двама големи ученици, които са ни сродни по нашата синивация, един от който е певец народен и той ще поздрави от името на гостите с една песен, нали така? Как се казваш, извинявай, Николай. Моля? Николай. Николай, извинявай, казвам името, аз го забравих. Да. Да. Така, съвместен продукт на 4-те многодневни филма, който така Николай снима, той ще бъде направен на 4 флашки за всички вас. Да. Заедно и ще ви презентваме общ продукт, просто да знаете, както и нещата, които сме ви чули, които сме ни правили фотоалбум също.
Не го знаете, защото по-дълбоко не има. Че наистина сме много добри, ама вие не знаете колко други добри хора има. Ние бяхме в Бяла, там също много добри хора има. Тук колегите, надявам се един ден може случайно да минем и в Лозница, и в Сливен. И това, което направи иновация в действие, наистина много приятелства, много идеи и аз лично съм се разширила кръгозора, не само за народопсихологията, за много неща, свързани с образованието, а това беше всъщност целта на иновация в действие. Да обогатим образователни си практики и ние наистина го правиме и продължаваме. Даже аз чух тук между вас какви идеи, видях, че госпожа Димитрова, взехте си имейлите, ще ви праща уроците, това беше страхотно. Благодарим деца на вас, госпожо Александрова, за чудесния урок, за чудесната работа, по-скоро през цялата година. Господин Братоев, това са хора, които наистина им дължим поклон и аз го правя. Вашите гости, и ще си дадем оценката после. Следете по-вадени за дори. Ще има и за вас. При госпожа Маслаева имате час.